Лаурентино Урбина е измислил фарса с отвличането на Амадор, мама. Амадор, ти не си бил отвлечен? Не. Всичко беше измама, ръководена от Лаурентино. И тя пропадна с гръмитрясък, когато мама отказа да плати откупа, който поискахме за псевдоотвличането. Това беше. Не е вярно. Измислят си. Тези двамата тук лъжат. Не им вярвайте. Не им вярвайте. Млъкни и ги остави да говорят, татко. И тъй като номерът с отвличането не минал, Лаурентино зарязал Амадор и останалите, но не се посвенял да обвини Алисия за смъртта на брат ми, макар да е знаел, че е напълно невинна. Не е вярно. Аз бях убеден, че Амадор е мъртъв и че Алисия е виновна. Мислих, че тя е пратила някой от измамниците, с които се движеше да го убият. Алисия никога не се е движила сред измамници. Двамата с теб си имахме вземане даване с тях. Не можах да направя нищо за Алисия, защото не предполагах какво и се е случило. По това време бях извън страната, арестуван по обвинение за наркотрафик. Прекарах няколко години в затвора, после ме преместиха у нас и едва тогава успях да се измъкна благодарение на една стара приятелка. Тогава реших да си дойда и да си възвърна всичко, което бях загубил. Но не биваше да идвам, защото единственото, което постигнах е, че съсипах живота на всички тук. Нищо повече. Изобщо не биваше да се връщам. Нямах право да настоявам за каквото да било. Амадор, кажи им защо нямаш право. Кажи го ти, моля те. Алисия, ти не си омъжена за Амадор. Диего, моля те. Защо говориш така? Защото са луди. Не знаят какво правят, нито какво говорят. И всичко това е върховна глупост. Млъквай. А ти, Диего, обясни. Бракът с Алиси е бил фиктивен, мама. Амадор го замислил заедно с приятелите си. Алисия, свещеникът, който отслужил църковната церемония, няма нищо общо с църквата. Той е престъпник, който в момента се намира в затвора и излежава присъда. Името му е Хосе Игнасио Тарасона, попрякор попа, както сам той ми призна. Как можа да го направиш, Амадор? Как можа? Спокойно, Алисия, спокойно. Исках да те имам. Бях много влюбен в теб. Но не исках да се женя, наистина. Значи ти не си женен за Алисия, Амадор? Не. Не съм. Макар, че винаги съм я смятал за своя жена заради децата и заради времето, което прекарахме заедно. Не се опитвай да се оправдаваш, Амадор. Не се опитвам да се оправдая. Знам, че съм виновен за всичко, което извърших. Виновен съм, че те измамих, Алисия. Виновен съм, че се захванах с този нещастник. Виновен съм за всички престъпления, които ме отведоха в затвора. И най-вече съм виновен, че се опитах да си върна това, което нямах никакво право да притежавам. Да, знам го. Но децата, Алисия, децата са мои. Алисия, не си тръгвайте, моля ви. Няма да ти искам прошка, мамо, защото знам, че не я заслужавам. Още по-малко от теб, Алисия. Подобни измами не се прощават. Но се налагаше да ви го кажа, крайно време беше да научите всичко. Не виждам какво търсим ние тук, на тази тягостна семейна среща. Госпожи и господа, моля да ни извините, но ние ще си вървим. Ти си длъжен да останеш, татко. Ти ли ще ми кажеш какво съм длъжен да правя? Аз пък ще ти напомня, че ти си длъжен да дойдеш с мен.
А ако не щеш, остани тук, в тази ужасна среда. Още не съм свършил, Лаурентино. Така че сядай тук, докато не съм загубил и малкото търпение, което ми остава. И не ме карай да се държа с теб, както заслужаваш. Чуваш ли? Ти заслужаваш да се отнасяме с теб като с гнусен черви, защото си точно такъв. Нова телевизия и Евроком представят колумбийския сериен телевизионен филм «Вдовицата в бяло». По идея на Хулио Хименес. 145 епизод. Ролите: Освалдо Риос, Мария Елена Дьоринг, Консуело Лосардо, Алваро Байона, Ана Мария Ойос, Леонор Гонсалес Мина, Хулио Делмар, Матео Рудас, Сантьяго Рудас и други. Музика Мигел де Нарваес. Оператори Педро Франко и Карло Сиера. Режисьор Аурелио Валкарсел Карол. Не очаквам от вас снисхождение за самопризнанията си. Искам само да излезе наяве цялата истина, дори и да се срине всичко върху ми. Аз ти обещах, че пред теб ще застане един нов човек. И както виждаш, не те излагах. Не можех повече да мълча. Искам този нещастник Лаурентино да бъде наказан за всичко, което сътвори. С удоволствие ще поседи още в затвора, ако той си понесе последствията. Никой не може да ме обвини в нищо. Това би било най-голямата несправедливост на света. Диегито, ти не бива да ме нападаш така. Как можеш да обвиняваш подобни престъпления бъдещия си тъст? Тъст ли? Какъв тъст, Лаурентино? Нима си въобразяваш, че ще се ожене за Иллуминада? Но ти и даде дума. Нали сте сгодени? Няма да се оженя за Иллуминада. Първо, защото не желая да се жени за човек, който не ме обича. И второ, никога няма да свържа живота си с любовницата на брат ми. Как смееш? Как смееш да злословиш така срещу нея? Не ти позволявам, клеветник. Ти и брат ти сте долни клеветници. Наговорили сте се да опетните кристално чистата ми репутация. Каква мерзост! Как не ви е срам? Не е клевета, татко. Вярно е. Какво каза? Аз съм любовница на Мадор практически от неговото завръщане в града. Срещахме се тайно. Това не е истина. Истина е. Всяка вечер, когато закъснявах по някакъв повод, аз се срещах с Мадор. Аз бях негова любовница. Аз съм му любовница. Това е истината. Млъкни! Млъкни! Убий ме, ако искаш, татко, но не мога да отричам истината. Бях негова любовница и не се разкаявам, защото го правих съвсем съзнателно. И с удоволствие бих останала с него до края на живота си. Нещастница! И това ми било, дъщеря. Как може да ме унижаваш така? А ти как можеш да ми говориш така след всичко, което си извършил? Да, вярно е. Мамех Диего, защото си бях навила на пръста да се омъжа на всяка цена за него. Но откакто Амадор се върна, всичко се промени. Тогава разбрах, че греша. И много се радвам, че всичко най-сетне излезе наяве, защото нямаше да мога да се омъжа за човек, когато не обичам. Ще те одуша, безсрамница! Отричам се от теб! Остави я! Не те ли сам да ми говориш така, татко, след всичко, което си направил на Алисия? Да вкараш в затвора, макар да си знал, че е невинна, и да стоиш тук около жертвите си като най-долният циник. Но щом ти се отричаш от мен, аз също се отричам от теб.
И не искам да те виждам никога повече. Не искам да те виждам повече, татко. Махай се. Върви по дяволите. Махай се. И това ми било, дъщеря. На мен ли трябваше да се случи? Защо точно на мен? И аз си тръгвам. Никой не може да ме принуди да остана повече в този дом. Не желая да ви виждам никога повече. Никога. Ако излезеш от тук, няма да стигнеш далеч, Лорентино. Предупреждавам те. Този човек не бива да си тръгва. Не го пускайте. Остави го. Остави го. Навън го чакат. Ето го. Това е Лорентино Урбина. Ние сме от полицията. Елате с нас, господине. Алисия. Алисия. Остави я, Диего. Не й казвай нищо. Не вярвам сега да те чуе. По-добре я остави сама. И аз съм готов да се предам. Отивам да си събера нещата. Трябва да поговорим с него, мама. Не мислиш ли? Худит! Худисита! Худит! Какво обичате, господине? Худисита, пусни ме да вляза. Да влезеш? Никога. Худит, Худит, трябва да ми помогнеш. Пусни ме да вляза, моля те. Наклевети ли са ме срещу мен, има заговор. Ти поне ме познаваш и знаеш, че съм почтен човек. Пусни ме! Понеже те познавам, няма да ти позволя да стъпиш у дома. Как не те беше срам да дойдеш и да ме молиш за помощ? Худисита, те ме обвиняват несправедливо. Кълна се. Не знам какво си направил, но тук няма да влезеш. Худит, Худит. Нека да вляза. Ако ме пуснеш, обещавам да се оженя за теб. Не ме обиждай, подлецо. Никога няма да се омъжа за теб. По-скоро бих умряла. Ти ме отвръщаваш. Ненавиждам те от дън душа. Махай се от тук, дърти мръснико. Марш! Худисита! Свиня! Пуснете ме! Защо се отнасяте така с мен? Аз съм почтен човек. Пуснете ме! Настоявам да ме пуснете! Пуснете ме! Пуснете ме! Прословутото достоинство на баща ми. Достоинство? За какво не е достоинство? След като нямаме нищо. Нищо си нямаме. Нищо. Само срам. Боже, Господи! А ти за какво си дошъл? Не искам да те виждам, Амадор. Искам да говоря с теб. За какво? Не ти ли стигна това, което каза? Измами всички, включително и мен. Ти си един престъпник. Събрали сте се двамата с баща ми, за да вършите мръсоти. Не искам да те виждам повече. И баща си не искам да виждам. Прости ми, Илуминада. Исках само да знам... Вярно ли е това, което каза? Вярно ли е, че не се разкаиваш, че си била с мен и че би прекарала остатък от живота си с мен? Кажи, вярно ли е? Не, не е вярно. Казах го само за да унижа татко. Ясно. Амадор, къде отиваш? Не там, където отива и баща ти. Човек трябва да отговаря за постъпките си, нали? Чакай,
Вярно е. Всичко, което казах, е вярно. И бих го повторила хиляди пъти, пред всеки. Илуминада. Какъвто и да си, ти поне се показа честен за разлика от баща ми. И затова те обичам. Обичам те. Ти си единственият мъж, когото съм обичала и обичам. Ти си единственото, което имам. Само ти ми остана. Не искам да се разделяме. Не искам. Не искам, Амадор, защото знам, че и ти се чувстваш самотен като мен. Обичам те. Обичам те, Амадор. Обичам те. Мамо, какво става? Сега вече ще ни разкажеш всичко. Не се безпокойте. Уверявам ви, че всичко е наред. Бъдете спокойни. Чухме викове. Всички в хола крещяха. Ясно ни е, че е станало нещо неприятно. Защо криете от нас? Какво като сме малки и ние имаме право да знаем? Чичо Диего! Малките ми дяволчета, да знаете само как ми липсвахте. Ти ще ни разкажеш всичко, нали? Никой нищо не ни казва. Всичко ще ви разкажа, дечице, обещавам. Бъдете спокойни. За нищо не се тревожете. Чувате ли? А сега? Оставете ни малко сами с майка ви. Трябва да поговоря с нея. Я гледай, вървят прегърнати. Не ти ли се струва странно, Валерия? Ако е вярно от това, което знам за тях, не. И какво знаеш? Двамата са любовници. Я стига. Мислиш, че е клюка? И Луминада Урбина е жена без скрупули. Знам я и аз. Нали щеше да се жени за Диего Бланко? Да се ожени за него. Съмнявам се. Нещо става там. Странно е, понеже преди малко някакви типове подгониха стария Урбина. В какво ли са се забъркали тия хора? Успокой се, мила моя. Успокой се. Аз ти казах да се готвиш за изненади. Нали помниш? Диего, никога не съм мислила, че това може да се случи. И аз, скъпа. Знаех, че ще извадя наяве миналото на Мадор, но и през ум не ми е минавало за фиктивен брак. Почти случайно го открих. Ужасявам се, като си помисля, че съм живяла в измама толкова време, че някой е могъл да се подиграе така подло с мен. Алисия, може да ти се стори странно, но ще те помоля да проявиш малко разбиране към брат ми. Винаги е бил луд, безоговорен, не си даваше сметка какво прави. Аз не се сърдя на Амадор, а на себе си, Диего. Как съм могла да бъда толкова наивна? Как съм могла да бъда толкова сляпа? Как е възможно? Не. Не, Диего. Ако той е виновен, аз съм два пъти по-виновна. Защото ми е липсвал характер. Липсвали са ми сили, за да му попреча да се подиграе с мен. Вече е късно да се самообвиняваш, скъпа. Не мислиш ли? Сега мисли, че имаш две деца, че разчиташ изцяло на нашата подкрепа и на огромната ми любов към теб. Диего, има нещо, което не знаеш. Знам го, Алисия. Повярвай, че знам. И точно това ми пречи да бъда с теб сега, както винаги съм мечтал. Защото вече не става дума за теб, нито за близнаците, а за малкото създание, което расте в теб. Това ново същество може би ще постигне онова, което никой не постигна. Да ни раздели завинаги. Ако не беше станало така, всичко щеше да бъде по-лесно. Но как мога да остана с теб, след като знам, че чакаш друго дете от Амадор? Алисия, моля те, кажи нещо. Аз вече не знам какво да правя, нито какво да мисля. Може би е излишно да говорим, Диего. Поне за сега. Алисия. Остави ме. Върви си, Диего.
Много неща ми се струпаха наведнъж и главата ми още не ги побира. Говори ли с Алисия? Да, говорих. И какво стана? Защо си се оклюмал? Нищо не е станало, мамо, честна дума. Амадор се върна. Ела да поговорим с него. Вече всичко е наред. Сега имам повече вяра. Сега знам, че няма да остана сам и че има кой да ме чака. Можеш да разчиташ не само на Илуминада, Амадор. Разчитай и на нас. Ще направя всичко възможно, за да не влезеш отново в затвора. Можеш да ми вярваш. Ако се върна, няма да ви досаждам повече. Аз ще заживея свой живот. Така, както трябва. Отивам да си взема багажа. Заминаваш ли, татко? Да, време. Предполагам, че само това чакате. Както дойдох, така и ще си отида. Обичам ви. Искам да знаете, че много ви обичам. Макар и да не ми отвръщате със същото, макар и да не ме чувствате като свой баща, аз ви обичам. Не е така. И ние те обичаме, въпреки всичко, и ти го знаеш. Ние просто не успяхме да те разберем, защото си много особен, но винаги ще ти желаем само доброто. И ще го имаш. Всичко ще ти тръгне по вода. Ще видиш, татко. Вие сте най-милите деца на света. Благодаря ви, че успяхте да ме разберете. Гордея се с вас. Обичате много майка си. И ми обещайте, че никога няма да се отделяте от Диего. Вие четримата ще бъдете най-задружното и идеално семейство на света. Сигурен съм. Татко? Не ме наричи, татко. Не ми говори. Не пускайте тази жена да се приближава. Не я познавам и не искам никога повече да я виждам. Никога! Ще те чакам. Колкото и да е дълго, и ще мисля за теб. Знам. Знам, Илуминада. Знам, че ще ме чакаш. Диего, благодаря. Благодаря за всичко, което направи за мен. Аз съм на ваше разположение, господа. Диего, трябва да ти кажа нещо преди да тръгна. Надявам се да бъдеш щастлив с Алисия. Заслужаваш я. Спечели си я. Алисия е твоя,
както и синовете ми. Ти си им повече баща, отколкото аз. Филип и Дован са толкова твои деца, колкото и детето, което чака Алиси. Ами да? Чие може да бъде детето, ако не твое? Та Алисия изобщо не ме допусна до себе си. Малкото създание е твое. И да ти кажа, не ми се искаше да замина, без да те поздравя. След като говориш, Чичо Диего. Но въпреки това тръгна спокоен. Дано му провърви. Дано има късмет. Чичо Диего! Сега вече ще ни разкажеш ли всичко? Да, ще ви разкажа, но преди това искам да ми помогнете да се оправя с майка ви. Става ли? Да. Ще ми помогнете, нали? Какво мислиш за всичко това, Валерия? Нищо не мисля. Тези хора вече въобще не ме интересуват. Добре направи, че се отдръпнал Диего Бланко. Виж какви проблеми се забърка семейството. Нали си обещахме да не говорим за него? Защо пък го споменаваш? Добре, мила, добре, няма да го споменавам. Ти вече ми доказа, че си го забравила и че ти е добре с мен. Нищо друго не ме интересува. Точно така. Сега само ти ме интересуваш. Нищо друго не ми трябва, след като имах късмета да те срещна и така добре да се разберем. Няма да крия, че в началото ми беше неприятен. Мислех дори, че те мразя. Но с времето взе да ми харесваш. Хубаво ми е с теб. Обичам те, Павло. И аз много те обичам, Валерия. Винаги съм си мечтал за жена като теб. И не те ли е страх от Иполието? Не. Не ме е страх. А теб? И мен не. Мисля, че той знае всичко. Освен това му е ясно, че на мен един мъж не ми е достатъчен. Добър човек е Иполито. И аз мисля, че знае. Знае, че живееш с него, защото имаш мен. Аз съм му голям приятел. А как да откажеш услуга на приятел? Добре, не възразявам. Щом смятате, че така ще е най-добре, ще се съглася с вас. Дори ще ви помогна да се настаните в къщата в столицата. Тереса, къде са децата? Защо не идват да закусват? Викни ги и им кажи, че Алисия иска да говори с тях. Ако ви се налага веднага да говорите с тях, ще трябва да идете до Чифлика. Какво говориш, Тереса? Добре ме чухте, госпожо. Тази сутрин станаха рано и отидоха в имението, уж за компания на Чичо си Диего. Искаш да кажеш, че децата са тръгнали сами и ти си ги пуснала? Какво можех да направя? Бяха непреклони и казаха, че нямало да се върнат, докато не идете да ги вземете. Не може да бъде. Спокойно, Алисия, Тереса не е виновна. Но ако наистина толкова бързате да заминете, да вървим в имението, да ги вземем. Так му си мислех, кога ли ще дойдете, как сте, госпожи? Добре, Бласина, добре сме. Аз не съм добре, Бласина. Много съм притеснена заради децата. Големи палвници са. Да дойдат без да се обадят и да поискат разрешение. Като ги видях, нас малко да се гътна от страх. Реших, че е станало нещо лошо. Вътре ли са? Не, те не стоят вътре. Тръгнаха към езерото. Диего ли търсят? Не, Дон Диего излезе рано. Рече, че имал някаква работа и щял да се върне чак до вечера. Ама влезте, ако обичате. Не, отивам да потърся децата. Защо вие, Алисия, някой от служителите ще ги доведе? Предпочитам сама да ги потърся, Доня Перфекта. Алисия, почакайте.
Оставете я да се поразходи, има нужда. Ти май не каза истината. Аз само повторих това, което Дон Диего ми нареди да ви кажа. Ех, Бласина. Моли се на Господ всичко да свърши добре. Алисия е много объркана. Още не може да асимилира случилото се. Ами то не е за вярване. Дано всичко да е за добро. Ох, дано Господ чуе най-сетне молитвите ни след всичките ужаси, които преживяхме. Филипе? Дован? Филипе! Деца, къде сте? Няма ли ги, Тереса? Не, докторе. Сутринта рано отидоха в Чифлика. Всички са там. И Доне Перфект, и Доне Алиси, и децата. Много се притесних от това, което разправят хората. Всеки дава различна версия на случилото се с нощи. Ако имате време за едно кафенце, ще ви разкажа точно какво се случи. Да, имам време. Освен това, доста се тревожа, особено за Алисия. Дован? Филипе? Деца, защо не отговаряте? Още ли ти харесват? Както виждаш, растат не само в блатата. Тези са поникнали тук. Изглежда са чакали теб. Винаги са имали голямо значение за нас, нали? Да, така е. И все още имате ли си? Повярвай ми, поне така твърдят моите племеници. Те дотърчаха направо тук, сякаш знаеха къде са цветята. Може и да са знаели. Те изглежда всичко знаят. Сега твърдят, че тия цветя са те самите и детето, което очакваме. Диего. Никога не съм се съмнявал в теб, Алисия. Никога. Просто не знаех как да се отнасям към това, което ни се случи. Това е. А сега знаеш ли? Да, разбира се. Мисля, че винаги съм знаел. Знаех го от първия миг, когато те видях. Винаги съм предчувствал, че накрая ще се съберем завинаги. Да знаеш само колко съм щастлив, че това дете, което можеше окончателно да ни раздели, сега е главната причина, за да останем заедно цял живот до гроб. Диего, аз нищо не ти казах. Не е нужно да ми обясняваш. Не е нужно. Честна дума. Нека си кажем само, че животът сам ни показа на къде да тръгнем. Да приемем съдбата си, щом така е било писано. Диего, извинявай за снощи. Държах се над мен, но знам. Не, не беше над мена. Беше такава, каквато си. И каквато винаги искам да бъдеш. Защото такава те харесвам, скъпа. И то много. И винаги трябва да останеш същата жена, на която изцяло принадлежа. Жената, която винаги ще обичам. Единствената, с която бих останал до края на живота си. А и след това. Понякога мисля, че и след като умра, ще продължавам да те обичам, Алисия. Обичам те, Диего.
Да знаеш само колко те обичам. Не знам какво бих правила без теб. Толкова ме беше страх, че това, което става, не е истина. Стига, стига страхове, скъпа. Вече няма от какво да се страхуваме. Сега, най-сетне, ще бъдем щастливи, както си мечтаехме. Заслужихме си го. Само те моля да ми вярваш. Вярвай в мен и не мисли за всичко лошо, което можеше да се случи. Покажи ми, че ми вярваш, Елисия. Покажи ми го, любов моя. Чичо Диего! Заедно, както преди. Да, изглежда, че всичко върви добре. Слава Богу, вече всичко върви добре. Какво става, Мегател? Сърдиш ли му се? Не, не му се сърдя. Ама ме е яд, че пак не ще да ме вземе на работа в хотела. Хем знае колко съм работлив. Мегател. Какво обичате, Родриго? Мегател, обърни се към мен. Носи ти чудесна новина. Ще ме вземете пак на работа? Не, Мегател, боя се, че това е невъзможно. Няма как. Е, каква е тогава чудесната новина? Помощникът на адвоката Майо ще ти обясни за какво става дума, Мегател. Благодаря. Да, Мегател, работата е там, че ние бяхме извън града по много важни дела и чак сега научихме за смъртта на Дон Хустино Бриньон. Едва сега разбрахме. Видяхте ли? Това е животът. Така е, но ние имаме да ти съобщим нещо и трябва незабавно да дойдеш в нотарията. В нотарията? Че какво да правя там? Да поискаш завещанието на господин Бриньон. Завещанието ли? Да. Че какво общо имам аз? Мегател, още ли не разбираш? Дон Хустино Бриньон, мир на праха му, те е посочил за него наследник. Наследник? Не се подигравайте с мен. Не съм в настроение за такива шегички. Не, Мегател, не са шеги. Никой не се подиграва с теб. Той сам ни повика, ние изготвихме завещанието и сега той е на твое разположение. А мой дълг е да те известя, за да идеш час по-скоро да си го вземеш. Боже мили, каква щедра душа имал той, Хустино Бриньон. Ела на себе си, момче, съвземи се. Това е къде по-добро, отколкото да спечелиш на лотария. Ама не, не, не мога щом да... човека ти казва, трябва да вярваш, Мегател. Ти си милионер. Мегател, милионер. Браво, Мегател. Честито, Мегател. Дон Диего, Доня Алисия, деца, разбрахте ли? Знаете ли вече? Разбира се, че знаем, Мегател, и много се радваме за теб. Поздравявам те и от сърце ти желая всичко хубаво в бъдеще. За мен бъдещето е Тересита, понеже страшно я обичам. И да ви кажа правичката, сега най-много не я искам да видя. Ермелинда, ние ще ти я доведем. Офелия, Кларита, какво има? Страшно сме доволни, Ходит.
Дори забравихме как ни ограбиха. Мегате обеща да ни помогне и ще си удържи на думата, сигурни сме. Искате да кажете, че Мегател ще подели с вас богатството? Не, ще направи нещо по-добро. Ще ни назначи в хотела. И двете с Кларита умираме от щастие. Умръзна ни да бездействаме като богаташите. За какво да кръстосваме само улиците и да си хабим обувките? Ех, как ще си живеем от сега нататък? Госпожа се ходи. Бето, какво правиш тук сам в тая тълпа? Същото, каквото и другите. Татко ме доведе да отпразнуваме събитието. Той казва, че Мегател си е заслужил парите на вампира Бриньон. Представите ли си, отутре вече Мегател няма да е селски идиот, а дом Мегател Дис. Така казва татко, а той винаги има право. Винаги! Хайде, Тереса, идвай! Идвай! Не искам. Оставете ме. Моля ви се, оставете ме. Извинете. Тересита съкровище. Видя ли какво стана? Какво ще кажеш, а чудото стана? Сега вече ще имаме парици и да се оженим и да си отгледаме децата, както си мечтаехме. Ама как ще се омъжа за такъв богаташ? Вярно, имахме нужда от пари, ама чак пък толкова. Не дей така, Тересита. Като няма лошо, а като има още по-лошо. А, не. Този път няма да те изпусна. В името на Отца и Сина и Светия Дух ви обявявам за съпруг и съпруга Диего и Алисия. Можете да целунете младоженката. Es entregar en mi universo amor, acariciar mis sentidos, con el arrullo de tu voz, cuando en uno somos dos. Y si me encuentro solo, solo sin ti yo qué haría, el día no sería lo mismo. Sin ti, Alicia, cuando por fin yo te encuentre, gritaré al viento mi alegría cada día por estar contigo, Alicia. Tú y yo, tú, somos uno en el amor. Tú y yo, desafiando. Por estar contigo, Alicia. Es recordar tu melodía que vibra en mi corazón cuando en uno somos dos. Sentirte a ti es entregar mi universo amor, acariciar mis sentidos con el arrullo de tu voz cuando en uno somos dos. Y si me encuentro solo, solo sin ti yo qué haría, el día no sería lo mismo, sin ti Alicia. Cuando por fin yo te encuentre, gritaré al viento mi alegría cada día, por estar contigo Alicia.
somos uno en el amor. Tú y yo, desafiando. Desafiando el destino, compartiendo el dolor, entregándonos la vida en nuestro amor. Cuando por fin yo me encuentre... Заминаха предоволни. Жалко, че не взеха и нас. Това е медени и месец, как да ви вземат? Вие да не ревнувате? Не, бабо. Страшно сме доволни, понеже знаем, че скоро ще дойде и Матео. Сантьяго. Матео. Сантьяго, бе, главчо. Вие за какво говорите? За братчето, което чакаме. Аз искам да се казва Сантьяго, а Дван Матео. А какво ще правим, ако е момиче? Момче ще бъде, сигурни сме. Е, значи ще е момче. Вие двамата никога не грешите. Сантьяго или Матео няма значение. Ще бъде добре дошъл. Ох, ужасно се вълнувам за новото внуче. Божичко, дано Диего и Елисия прекарат много добре. Дали вече летят? Не. Още са на път за летището. Трябва да затворим очи и да ги накараме да почувстват, че вече летят. Защо спря, Диего? Имаме време, скъпа. Да ни изпусне самолета. Има ли значение? Аз вече чувствам, че летя. Диего, искаш ли да ти кажа нещо? И аз имам усещането, че летя. Дали защото никога преди не съм се чувствала така щастлива? Гледахте 145-ти, последен епизод на колумбийския сериен телевизионен филм «Вдовицата в бяло», представен от Нова телевизия и Евроком. Филмът е подготвен за излъчване от екип в състав. Преводач Катя Диманова. Редактор Екатерина Късметлийска. Текста четоха артистите Маргарита Пехливанова, Венета Зимбюлева, Таня Димитрова, Милена Живкова, Петър Гюров, Васил Бинев, Иван Райков, Даниел Цочев.